Когато нощите изгряват в дни, а сезоните сменят феерия от светове, когато лятото и есента правят реверанс на зимата, белият Ескалибур вози скъпи гости към Дипломат Плаза Хотел енд Резорт. Лимузината триумфално спира пред парадния вход на първия тематичен хотел в България и от нея слизат специални гости, резервирали своите специални стаи. Съвършенство, еклектика, романтика, лукс и всепроникващо изкуство посрещат новодошлите във впечатляващия атриум. Хотелът представя отлична възможност за организиране на различен тип мероприятия и специални събития. Избран за уелнес хотел на България, Дипломат Плаза Хотел енд Резорт е едно изискано съчетание от тематичен финес и атрактивен дизайн, който ви кани в своите уникални стаи. Екатерина Велика. Царствено великолепие, съвършенни орнаменти, цветове с аромат на богата история и непреходна вечност. Отсядайки в тази специална стая, нашите гости се озовават в покоите на великата императрица. Едно истинско бижу в Дипломат Плаза Хотел енд Резорт. Величието и класата, които излъчват дизайнерските мебели в бароков стил и характерните за епохата на Екатерина Велика акценти, със сигурност ще направят престоя на всеки гост специален. Тук времето спира, за да отстъпи място на споделеното удоволствие и специалните моменти, посветени само на вас. Студио Ин Ян е вълшебната китайска кутия с изненади от Дипломат Плаза Хотел енд Резорт. Студиото е съставено от две отделни помещения в духа на философията на двете половини, съставящи едно цяло. Идеално място за медитация и потапяне в мистичната атмосфера на източното вълшебство. Тук можете да преоткриете себе си и прелестта на забавленията, защото китайците смятат, че хората са родени от звездите и винаги трябва да светят и да се усмихват като тях. Ин Ян ни дава хармонията като най-велик човешки дар, който синхронизира човека и всемира в общ организъм. Всеки, който пристъпи прага на студио Ин Ян, се чувства специален, обичан и желан. Когато съчетаете заедно арт, музика и екстравагантност, добивате ярки и страстни тонове. Малко лудост и малко гениалност. Пред вас застава самия Моцарт. Решена точно в дизайнерския почерк на световната марка Карло Даниели, стаята е своеобразна люлка на мечтите за почитателите на модните икони в света на мебелите и обзавеждането. Истински неподражаем фонтан от музикални и цветови гами. Карло Даниели е за всички артистични натури, търсещи, горящи от емоции и лудо влюбени в екстремните изживявания и незабравимите специални моменти. Ако предпочитате спокойствието и пожелаете да бъдете сам със себе си, за да се възстановите от натрупания стрес, ако желаете добро настроение и работоспособност, тогава стаята водно ниво е вашето ниво на пълен комфорт. Защото спокойния и здрав сън е важното условие в съвременния и динамичен живот за възстановяване на силите. Предимствата да се спи на легло с воден матрак са много.
Водата е идеална ортопедична среда. Сънят на водно легло е като да си представите, че лежите на повърхността на морето. Вие сте напълно отпуснат и всички клетки на вашето тяло си почиват в оазиса на благоденствието. Париж е уникална стая, в която човек може да се отпусне в приятна атмосфера, напомняща студио на парижки художник. Отдайте се на града на любовта, на чара и аромата на Шанзелизе и Молен Руж. Стая за ценители и меломани. Париж е жива, многоцветна дъга от успокояващи тонове и контрастни цветови акценти. Тук всеки поглед е изкуство и всеки гост е филмов герой от стара кинолента с известни френски филмови звезди. Това е вашия малък Париж, гарниран с френска дантела и Айфелова кула. Цветен, многообразен, страстен и толкова специален само за вас. Представяме ви спиращия дъха Дубай, който ви залива с пълни шепи великолепия от Ориента, кервани от персийски приказки. Обляни в светлина, ви обгръщат в тайнствената си изящна красота. Времето тук е спряло. Затаило дъх под атлазени завеси и шармантни балдахини. Впечатляващо е усещането, когато нещо толкова богато, пленително и красиво е само ваше. В един специален и незабравим момент. Това е избора на всеки наш специален гост, който иска да се почувства като в екзотичния Дубай. Сред лекия допир до балдахини и да се потопи в атмосферата и духа на Ориента. Няма думи, които биха могли да опишат тази удивителна стая на изкуствата. И няма цветове, които да са по-необятни от нея. Калиномания е съкровищница. Една невероятна феерия от арт, изкуство и изящество, които говорят на несподелен артистичен език. Една цяла вселена, преминала през времевия портал на минало, настояще и бъдеще, за да ни смае, веднъж и завинаги. Творецът на този рай ни дава визията и приятното чувство, че се докосваме до извънземна заземена материя. Дава ни да я докоснем, опитаме и почувстваме само за един единствен миг. Но единственият начин да се докоснеш до сътвореното от невероятния творец Ставри Калинов е като я посетиш. Неописуемо, ново и нестандартно усещане. На седмото небе. Това не е просто име. На седмото небе е една сбъдната мечта. Тя те целува страстно и те обгръща без да те пусне нито за миг. Ултралуксозен апартамент, събиращ футуристичния стил и традиционните елементи на Ориента. Тук всичко е позволено на всеки, а човешките емоции са издигнати в култа на сътворението. Върховен дизайн на 3 нива ви оплита в мрежата на безтегловност и удоволствие. Танцувайки под светлините на дансинга, оставате без дъх, поглеждайки нагоре към стъкления купол. На седмото небе е една бяла магия от екстравагантност, желания, свобода и артистичност. И когато ги изпиташ, не ти остава нищо друго, освен да полетиш в нощта. Благодарение на своя уникален интериор, тематичните стаи в Дипломат Плаза Хотел енд Резорт отвеждат гостите до почти всяко кътче на света.